Učem se o pomacko. Μάθημα δεύτερο. Нашано коте. На нашено махало има много котета. Дечана драговат котетана, ала голями не ги не драговат. Дечана игрот с котетана Хергюн. Една сива котка е родила 4 камътни котенца. Котенца носа яцемички. Пият много прясно. Едот риби. Майка ми има голями мустаки. Драговот да фират мушки. Синян ище да зоме едно мучко коте на тях. Бубайко му не дава и Синян плаче. И Гюлтен ище да зоме едно мучко коте на тях. Бубайко и майка ги дават и Гюлтено да яйце драго. Ние на дома имаме едно черно коте. То не пие много прясно, нито еде яйце риби, ала драгова яйце да игро с нами. Яйце е камътно и хитро. Зимо се, когато яйце мрази, котето се сбират при край собано. Думите по мачко. Какна е Изи? Изи е една червена ябълка. Чи е Изи? Изи е мойо. Можете ли да ми помогнете? Как да не можем? Можете ли да ми кажете къде е китапът? Китапът е под мацусо. Можеш ли да ми го завториш ještě нож? Ако искаш, можем. По мачко со е колай. У румско со е зор. Има ли няко ваденицо ближе при селоно? Хо, има. Има ли диви кучета в Баирене? Нема. На мой да те е страх. Искаш ли да дойдеш с моне? Ищом яйце. Къде са со найдеме? Ша со найдеме в Касабона. Слушайте, кана станва? Можем ли да соннам и той? Сонни. Найдахме то. Влезете навътре.